Между 4200 и 4500 души в България умират вследствие на сърдечен арест. Смъртността е значително голяма и в Европа. На 16 октомври отбелязваме Световния ден за рестартиране на сърцето с цел повишаване на информираността на обществото за сърдечния арест. Само преди няколко дни, чрез дарение в Софийския университет, вече има автоматичен дефибрилатор. Знаем ли обаче как да го използваме и защо са толкова важни първите 3 минути, когато сърцето спре. Темата коментираме с Александър Манушев от фондация Първите 3 минути, който е при мен в студиото, и с доктор Алдин Али, който е кардиолог и член на управителния съвет на Националният съвет по кардиопулмонална ресуситация. Доктор Али е на нашата видеовръзка. Казвам добро утро и на двамата. Но да започнем с вас, господин Манушев. Защо са толкова важни първите 3 минути? Добро утро! В седмицата, посветена в Европа и в целия свят на превенцията и спасяването на живот в случай на внезапен сърдечен арест. Защо са толкова важни тези 3 минути? Нека да започнем от това, че проблемът е изключително важен, защото в съвременния цивилизован свят внезапният сърдечен арест е най-масовата причина за преждевременна смърт изобщо. Тоест, ние гледайки всички природни бедствия, автомобилни катастрофи, пожари и изобщо всички опасни неща, които си представяме, всъщност математиката е напълно безпощадна. Над 2/3 от хората загиват от сърдечно-съдови заболявания и от внезапен сърдечен арест. И да кажем, че той се случва неочаквано. Той се случва неочаквано. За съжаление, много често първият симптом е смъртта. Това се случва на напълно здрави хора. Не е необходимо те да бъдат предразположени или болни. Разбира се, винаги има някаква причина, която го предизвиква, но за съжаление, често тя се открива постфактум. Дори може да дадем най-нашумелия през последните години пример с футболиста Кристиан Ериксен, който очевидно е преминал всички възможни медицински прегледи, но това му се случи по време на футболен матч. И именно такъв дефибрилатор го спаси човек, който незабавно го е използвал. Тук мога да цитирам професор Петров, с който много активно работим, който обръща внимание на това, че не лекаря, който е отишъл няколко минути по-късно там е направил дефибрилацията, а някой, който просто е бил наблизо дефибрилатора. Изключително важно е да се реагира в първите няколко минути, тъй като до третата минута шансът да спасите човек със сърдечен арест е над 50-70%. Добре, само ви прекъсвам, за да включим в нашия разговор и доктор Али, който е нашата видеовръзка. Добро утро, здравейте! Добро утро на вашите зрители. Благодаря ви за поканата. Много ми е интересно да ни обясните, има ли как да разберем, че става въпрос за сърдечен арест, когато видим човек, защото това си говорихме в студиото, то се случва неочаквано, ненадейно? Точно така. По принцип, рефлекторно, първото нещо, което се опитваме да обследваме при пациента, когато видим човек в безсъзнание, е да опипаме пулса на пациента. И много често, когато не опипаме пулс, това е така една ясна индикация за това, че пациента в момента има някакво ритъмно нарушение. Това не означава, че сърцето е спряло, защото много често при високофреквентните ритъмни нарушения също не можете да опипате пулс при пациента, примерно при камерно мъждене. Така че опипването на пулса е, разбира се, първото нещо, което трябва да направите, когато видите човек, който е изпаднал в безсъзнание и е в състояние на сърдечен арест. Доктор Али, да обясним какво е ресуситация и може ли всеки да помогне, защото като че ли хората се притесняват да не навредят, когато видят, че някой е пострадал? Аз ще започна с втората част на въпроса ви, че хората се притесняват да не навредят, когато някой е пострадал. Аз на моите студенти много често им казвам, че не трябва да се страхуват пред кардиопулмоналната ресуситация или не трябва да се страхуват пред това да помогнат, по простата причина, че най-лошото вече се е случило с пациента. Пациентът е починал. Ако вие не направите нищо, това ще стане един така невъзвръщаем процес, но ако се опитате да помогнете, имате възможност, както и колегата спомена, над 60% да възвърнете този човек отново към живота.
А като цяло кардиопулмоналната ресуситация е нещо много важно. Аз много се радвам, че в последната година още по-активно започнахме да говорим за това нещо и учредихме асоциацията Националния български съвет за ресуситация под егидата на професор Иво Петров и работим много активно в момента по тази тема, да покажем на българското население важността от кардиопулмоналната резуситация. Да, и ще продължим разговора с вас, доктор Али, но да се върнем обратно в студиото, където е господин Манушев и ни е донесъл един автоматичен дефибрилатор. Да го покажем на нашите зрители, те го виждат, но как работи и може ли всеки един да го използва, за да спаси човешки живот? Точно това е най-важната функция на автоматичните дефибрилатори, че те позволяват на всеки човек да се намеси в първите минути след инцидента, които са най-важни. Причината тези дефибрилатори в целият свят да бъдат масово разпространени е, че дори в най-добре развитите общества, където има безупречна система за спешна помощ, тя реагира обикновено в рамките на 5-8 минути и спешният екип прави първата дефибрилация обикновено до 10-та минута. За съжаление, в 10-та минута има твърде малък шанс вече да спасите човек. Дефибрилатора, това е един съвсем истински дефибрилатор, автоматичен. Той работи с елементарно включване и когато го включите, той ви дава гласови инструкции на български език за това как трябва да процедирате нататък. Фактически следваме всичко, което ни казва уреда. Следвате всичко, което казват, както виждате, той дори ви дава автоматичен дефибрилатор. Дори ви дава инструкции с картинки. Запази спокойствие. Провери за реакция. Да, виждаме, че всичко е максимално упростено, за да може всеки да се чувства. Да, всеки да се чувства спокоен, че ще помогне, няма да навреди. Уредът сам прави анализ на сърдечния ритъм и той ще назначи електрошок само в случай, че той е необходим. Да, това е много важно. Много важно да се отбележи, човек не може да навреди с този уред, не може да направите дефибрилация на човек, който няма нужда от нея в този момент. Да се върнем към доктор Али, защото има един такъв въпрос към вас. В България знаем, че по закон, ако оказваме помощ, но не сме професионалист, има наказателна отговорност. Как може това да се избегне, доктор Али? Точно заради това учредихме тази асоциация, този съвет за в България, защото наистина законодателството в България, за съжаление, е доста изостанало и не е актуализирано доста години. Може наистина хора, които не са квалифицирани в тази насока, да бъдат подведени под отговорност. Аз казвам, то е възможно, защото разбира се, че законите могат да бъдат интерпретирани по различен начин, но ние мислим заедно с колегите, които членуват в този съвет и с професор Иво Петров, че има наболяла нужда да се актуализират тези закони по новите технически възможности, които ние имаме вече в света. Една от тези възможности е автоматичният дефибрилатор, който всъщност наистина е създаден за хора, които не са така от медицинската сфера и няма как да навредят на пациента, ползвайки този дефибрилатор. Това е един огромен проблем в България. Аз може би така като лекар, който е обучен в Германия, така посрещнах с много голямо учудване този закон и тази законова рамка, която съществува в България, че можете да бъдете подведен под отговорност, ако наистина се опитате да помогнете. И това е нещо, което трябва да бъде променено в следващите няколко месеца, години. Надявам се да има чуваемост от страна на политиката и да следват нашите съвети. Да, надяваме се да се слушат всички в съветите на експертите. Финален въпрос и към господин Манушев. Колко дефибрилатора имаме в България, които са обществено достъпни? Знаем, че сложихме няколко в метростанциите в столицата. В България се работи от няколко години за разпространението на автоматични дефибрилатори и вече има немалко дефибрилатори, но много голяма част от тях са в корпоративния сектор. Т.е. те са в компании, които ги взимат по собствено усмотрение за собствените си служители. В обществените дефибрилатори са много малко, бих казал, че са няколко десетки, но там също се върви в правилната посока. На някои от най-натоварените метростанции в Софийското метро вече има автоматични дефибрилатори, което е напълно правилна стъпка, но трябва да се върви още много-много. Мога да дам за пример, че в голяма европейска столица с население
милиони, обикновено има няколко хиляди обществени дефибрилатора. Да, тръгнали сме в тази посока. Надявам се да има все повече и повече дефибрилатори автоматични. И да завършим с хубавия цитат. Животът има нужда от неочаквани герои. Именно всеки един от нас може да спаси човешки живот.